Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Първо от статика. Хайде да видим. Гостуваме в репетиционната на театър Мимарт, където за поредната си постановка се готвят актьорският състав, начело с художествения ръководител Мария Атанасова. Така, спри. Не. Опитайте се да влезете от двете страни. Гледай на камерата как е по-добре. Влизайте. Така. Здравейте. Аз съм Джоката. А аз съм Маги. Така, най-добри приятели в игри и забави. Повтаряме. Най-добри приятели в игри и забави. Това, което искам в момента да споделя, е реализацията на един проект, иновативен, бих казала, защото чрез него дигитализираме нашето изкуство и му даваме възможност да бъде популяризирано сред много широк кръг хора. И чуващи, и нечуващи. Защото всичко се записва предварително на жестов език, озвучава се на речеви говор и по този начин създаваме приказки, създаваме песни, които са разбираеми от всички хора, които гледат предаването, разбира се. О, здравей, Маги! О, Джока! Хайде да си поиграем. Ела да те запозная. Това е Мечо. Мечо! Да? Слушай. Така. Мечо си облече топлото елече. С кошничка в ръката отиде право в гората. Харесва ми да играя ролята на момче, Джоката. И двамата с Катя, Маги, искаме да научим децата да бъдат добри и честни. Аз съм майка на 2 деца. Когато ме видят облечена по този начин, не ме възприемат сериозно. Казват, това не е майка ни, това е сестра ни. Аз винаги се смея, особено ако сме на една снимка тримата заедно. Просто винаги ми казват, че приличам на малко детенце. Този проект се казва иновативен проект Маги и Джоката в света на животните. Това беше първия проект. С него направихме запис на много песнички, които характеризират животинския свят, характерите на различните животни, като със съответните костюми актьорите пресъздаваха всичко това и се получи един много хубав разказ за различните животни. По този начин нашите актьори запознават детската публика с животни, които не са виждали или са виждали само в зоологическата градина. Живее в решетка при нашата съседка. На гости му ходя и куклата водя. Аз го обожавам, морковче му давам. Ех, забравиш майче, то се казва зайче. Ех, забравиш майче, то се казва зайче.
Следващия проект, пак иновативен, е вече записахме две приказки, две народни приказки, адаптирахме ги за хора с увреден слух. Направихме ги с жестов изказ и с речеви изказ, като бяха озвучени от чуващи актьори. Тези проекти са дело на Столична община, дирекция социално подпомагане, на които, разбира се, много благодарим. Виж, Нори, като нормален ден. Като нормален ден, да. Ти по същия начин. Добре беше, отношенията ви бяха добри, но да внимаваш на припева. Животът вечно ни разделя. Следващото иновативно нещо, което правим, записваме песни на наши известни актьори с жестов изказ, така както го правим и на концерти, когато сме играли, било то с певци, било то без певци, чуващи. А сега записваме предварително песента на жестов изказ, след което този запис ще се монтира към видеоклиповете на певците. И по този начин, когато видеоклипа се пусне, в него ще съществува и жестов превод в изпълнение на артистите от театър Мимарт. Това също е една иновация, която според нас е много подходяща за хората, особено с увреден слух. Където преди се срещахме с теб. В момента работим върху нова песен. Казва се "Среща в дъжда". Изпълняват я Тони Димитрова и Искрен Пецов. Спомням си нещо преди години. Заедно с нея пеем от малки и тогава на времето ни наричаха мини дует Тритон. От тогава до сега си партнираме в синхронното пеене. Може би станаха 26-27 години вече. Не смятаме да спрем скоро, защото влагаме сърцето си във всичко, което правим. Най-важното е, че всичко е възможно. Ние обичаме вас, а вие нас. Подкрепяйте ни. Това взаимно отношение е прекрасно. Аз имах късмета да съм с мечтаният партньор. Така е, да. Аз съм един и няма друг като мен. Днес се срещнахме с ентусиасти от